Какво би станало, ако динозаврите внезапно се завърнат? Динозаврите са едни от най-фасциниращите същества, които някога са живели на нашата планета. Но какво би станало, ако тези гиганти от миналото внезапно се завърнат в нашия модерен свят? Този сценарий би променил живота ни с основи от природата и екосистемите до градовете и човешкото общество. Ако динозаврите внезапно се завърнат, те биха се озовали в свят, който е драстично различен от техния собствен. Климатът, растителността и животните, с които са съжителствали преди милиони години, вече не съществуват. Много от тях може да изпитат трудности да се адаптират към новите условия. Въпреки това, по-големите и адаптивни видове, като тиранозавъра и бронтозавъра, вероятно биха се приспособили и започнали да доминират над съвременните екосистеми. Завръщането на динозаврите би нарушило баланса на съвременните екосистеми. Тези гиганти биха се конкурирали с настоящите хищници и тревопасни животни за ресурси. Големите тревопасни динозаври, като диплодока, могат да унищожат цели гори в търсене на храна, докато хищниците като тиранозавъра ще поставят под заплаха популациите на съвременните животни. Екосистемите ще бъдат дестабилизирани, а много видове ще се окажат застрашени. Динозаврите, особено хищните видове, биха представлявали сериозна опасност за хората. Трудно е да си представим как градовете биха функционирали, ако улиците са пълни с гигантски динозаври. Транспортът, строителството и дори ежедневните дейности ще бъдат сериозно затруднени. Хората ще бъдат принудени да създадат нови технологии и защитни механизми, за да се справят с това предизвикателство. С завръщането на динозаврите човешкото общество ще трябва да се адаптира. Новите технологии, оръжия и укрепления ще станат приоритет. Много от населените места може да се преместят в подземни или защитени зони. Ловът на динозаври може да се превърне в жизнено важна дейност за контролиране на популациите им. Завръщането на динозаврите ще има и силно културно въздействие. Те биха се превърнали в символ на миналото и бъдещето, вдъхновявайки нови митове, филми и изкуство. Динозаврите ще заемат специално място в човешката култура като част от новата реалност. Завръщането на динозаврите би било както вълнуващо, така и ужасяващо събитие. Светът, който познаваме, ще се промени и с основи, а хората ще трябва да се адаптират към нова ера, в която гигантските същества от миналото отново ще владеят Земята.